Продаваме мечтите си, купуваме иллюзии, мечтаем за дипломи, по-бързо живеене. Убиваме живота си, съзнателно се лъжеме, рушиме всички мостове за нашето спасение. Къде отиваме? Къде сме тръгнали? Защо забравихме въпросите? Защо сме спели да се молим, Господи? Нали сме Твой образ и подобие? Къде отиваме? Къде сме тръгнали? Защо забравихме въпросите? Защо сме спели да се молим, Господи? Нали сме Твой образ и подобие? Забравихме да търсиме забързани към славата. Написахме си книги със самоуважение. Престанахме да вярваме в Тебе, в Тебе, в Тебе, Господи. И носиме разпятието като украшение. Къде отиваме, къде сме тръгнали? Защо забравихме въпросите? Защо сме спели да се молим, Господи? Нали сме Твой образ и подобие? Къде отиваме, къде сме тръгнали? Защо забравихме въпросите? Защо сме спели да се молим, Господи? Нали сме Твой образ и подобие? Отче наш, иже еси на небесех, да светит се име Твое, да прийде царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущний даж нам днес, и остави нам долги наши, яко же и мы уставляем должником нашим. И не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого, защото Твое царството и славата сега и винаги и во веки веков. Амин.